Je vois Mélissa. Oh Petré. Petré. Tu vas chez moi. Жди, что я. Не говоря, защото съм мъртъв по принцип.
Мисъл, не си аз съм. Сняш. Ще живиш. Щао. А да, да, моя... Да. Добре, да само малко съм готов, да, обаче. Аз съм... Откох. Маля, то на 6 фили го намерих и направо са... Моля. Но само разбиране все пак трябва да се смена до бойното място. Проблема е, че мота ли нека изпуши бензина, може ли просто някой от нас да го вдигнете? Имам идея, бъде. Да, да. Ще взимам колелата. Само господин има една малко лоша новина за вас, че тя е бием бигдак на 6 мили и на мен моя шеф в нашето разписание ми е казал, че трябва да ви взема и извън града между две. Да, няма се пута. Няма проблем, ще пута. Бля. Лошо, че плюя вода. Брат, снимаме. Наред там. Враче, нямаме място. Хубаво, че там масло е. Идиот. Абе, чакай, ще отидем за колелата, бе. С колелата ще се придвижим. Ти чуваш се какво говориш? Мери, бе, малко. Ти нещо, дейте се нагоре с вода. Тос пък. С нещо сред. Тос. Си вред, си вред. Мам, че ми жадах как? Ами ще вземем тук, а тебе да вземем. Нали ще хванете мене на гръб и така. Окей. Okay. Закачиш от багажника.
Не, на мотора. Един е с АТВ-то, един е с мотора? Не, мотора е помес. Качайте са, докторе. Господин, само знае, че има един малък проблем. Аз не знам дали вие ме чухте поради... Чух, 2500 ли, колко казахте? Да. Добре, няма проблем. Okay. На ръка или? Да, да ми да, за поради клиента, че ние все още нямаме структури. Няма проблем. Окей. Okay. Готово. Много пари ми дава. Е, нали казах ти 2000? Добре, значи на първо тея пършаве ги приспадна и към прегледа. Добре, колко е по принцип тогава? Ми прегледа, значи ми 500 долара за самото идване и аз ще дам едно болко успокояващо за главата, плюс да ви пре... че всичко ще бъде около 650-700. Ти да говориш, защото не са чу. Че това е ефтино, аз чух 2000-2500. Не. Е, върнете тогава там ресто. Какво? Ще ви върна колко са падат 1000 и там колко долу. 1200, нека. Да. Да знаете, не са чуваме за тези чини дети. Само на тези търва. Ако ме оттървеш направо, не знам върху себе си. Само на къде ходя? Да. Тя ви е колешка, матяните. Да, какво? Присядете се да аз карам. Към мама ми казва, ме строя, че казвате малко... ...за... Не мога да дигне повече нещо, но тежки трима чека. Да. Само да е едно, сега. А, не! Само да ни падне. Ето го е. Да. Господин Митик, моля, хванете ви, защото аз шофирам. Да, сега. Я той само за...
Да. Какво му стана? Мале, тоя човек по оселе направо черев, мерев. Сега май така видях, че пил черев. Какво правиш, приятел? Жив ли си, бе? Бързо! Момчина, не знам дали сте в безсъзнание, но в момента моите колеги върши с един бус, ще оправим всичко. О, майко! О, какво става, бе, докторе? Какво правим, бе? Що кървя, бе? Какво става? Глътта ви кървя, докторе? Докторе, качвайте го бързо да... О, глътта ми. Качвайте го бързо да ходим в болницата. Не, приятел, спокойно. Един приятел... Един колег имат и ще ни вземат. Абе те докато дойда, знаете ли какво може се случи, бе? Аз кървя. Две мили, спокойно, да ще те... Ще те превържа, ела. Идвам. Господин, трябва да сте по-добре! Господине! Да. Ама ваше има братовчет! Братовчет? Какво му има на братовчета? Трябва ли бе, господин? Какво му има на братовчета? Добър ден. Не, спокон, сега едни мои... Братовчет? Едни мои колеги сега всички спокон, всички ще наред. Какво? Да, ей, че... Не го би! Добър как? Гръбнака ми, доктор, изчупен е направо. Целият гръб, потрошен съм. Ребра. Гръбначният мозък да лиши добре. О, най-вероятно да. Що не съм умрял сега? Бърво да се качваме в атаку. Докторе, аре бе, бах ти двете мили, качвайте го, че ще покяса. Ааа, кръстам, докторе! Дръж се. Отверете! Отварям. Опа. Давай! Ааа, докторе! Дръж се! Добра! Няма да мреш, стой! Докторе, само да припадна на вулана, че ето ще бъде много... Няма. Да се надяваме. Прошу тая... Да... Иде. Дръж се, бричет, вярвам в тебе. О, глътта ми. Не, Боре, дръж се! Майко!
Момчета! Момчета, добре ли сте? Момчета! Дай бе твоето, мамо, те ли се спира, бе, чакай. Давай газ, давай газ! Чакай, че е докторе, мен. Ох, май пак си спукал, когато не са сигурен. Би, лут ли сте? Добре, че то скоя с двойна клетка, че направо. А купиш дега, а купиш дега, ама... Няма, но уйде. Ще стигнем. Не. Какво и как е пулса, докторе? Проверете му пулса отново. Как? Дръж съборе. Майната ми намери и да ми изкърви годата не е проблем. Дръж са. Не искам да го губя, докторе. Той ми е единствен близък. Около 4 км, дръж са. Боре, Бориса! Докторе, проверете му очите да не са кървя, след да не получи някой вътрешен кръвоизлив.